Всички се раждаме еднакви. Без пари, без знания, без връзки. Започваме от нулата, растем, учим се и трупаме някакви знания. Влизаме в системата и започваме да живеем по сценарии. Училище, после работа, всеки ден от 9 до 5 и така до края на живота ни. Казват ни, че това е нормално, че така трябва да бъде, че сигурността е най-важното нещо. Но истината е, че повечето хора никога не си задават следния въпрос. Това ли е всичко, което живота може да ни покаже? Тук идва нещо, за което малцина говорят. Има една малка група хора, които не са болни от нас по рождение, нито пък са по-различни. Тяхната разлика е в мисленето. Докато повечето работят за заплата, те изграждат умения. Докато другите чакат разрешение, те поемат риск. Докато масата следва правила, те ги разбират и ги използват. Представям ви професия неможач. Соседина, весь пух и прах, все с одного ребра и одна сатана, а в глаза бела пелена, до сорта пена бела брызжет, кипит буйно голова, да моя яма глубже рва, два надреза по 3 шва, сочетает расправа, здесь в синей форме арава и жилет. Дължително да не се говори за суми, които са под 6 цифри. Забелязвате ли как отскоро, даже е възможно и ваши приятели, така от нищо просто решават да разбират изключително много от маркетинг и high ticket closure? До края на това видео ще разбереш точно какво е High Ticket Sales и как и ти можеш да се възползваш от него. Нека, например, вземем този собственик на бизнес, който продава най-често примерно инфопродукт или някакъв тип онлайн коучинг програма. Няма значение дали това е фитнес, бизнес, медитация, ако искаш се тая. От лайф коучинг. Правят някъде към 500 милиона на година. Ти в коя ниша продаваш точно? Значи аз започнах в пикъп нишата, да продавам дейтинг програми на мъже. След това минах да работя с Джей Шети, да продавам лайф коуч, спикър, автор. Форекс. Винаги курса обаче трябва да е в Телеграм. Така от нищо те просто решават, че са най-добрите в света, създават някаква компания, която никой до сега не е чувал, обаче те вече са номер 1 в маркета и започват да продават курсове. Всеки един човек, който продава някаква услуга, някакъв продукт, някакво нещо, има нужда от хора като RevStream. Всеки един човек, който продава някаква услуга, някакъв продукт, някакво нещо, има нужда от хора като RevStream. Бях One Man Army. Аз правях абсолютно всичко, от контент до това. Наистина, Данка, най-добре ще да е просто да си караш по този път, а не с това. Презентация на услугата. Аз сигурно се важно, понеже ако не е представено както трябва, накрая се дадат някакви възражения. Ниска цена. Не е до така степен важно, идеята е презентирането на както трябва. Съобщение с резултати. Това е сравнително важно, особено преди разговора, че по някакъв начин да се дигне доверието, така че да, важно. Но докато съществуват тези двамата, не мисля, че Дани е някакъв проблем за обществото. Така че нека преминем към двамата най-успешни българи. Като за начало, нека да дефинираме какво означава думата неможач. Неможач, буквално преведено, означава човек, който не може да прави нищо. И някои от вас сигурно ще се попитат, ама как е възможно те да не могат да правят нищо, при положение, че имат толкова много пари и жени? Ами истината е доста проста. Те просто нямат нито едно от двете. Пича буквално се генерира жена до себе си. И те всичките хора, дето са на яхтата, едва ли много харесват, просто са там за едни бързи 50 лева и малко сторита в Инстаграм. Моля те се, стига си му наливал с тая вода. Аре, пи там, пи. На клипа ще изглежда яко.
Вау! Бах ти готиния, бе, човек! Това е единствения ми приятел, който го хейте в коментарите, ама с повече жени около него, друг човек не съм виждал. Много хубава реклама. Не ви ли става тъжно, като го видите? Наистина, на мене вече почна да ми става гадно за него. Ето затова е важно да имаш хубав Instagram профил. Тук не става въпрос да си инфлуенсър. Не става въпрос да имаш 10 000 фолуари. Брат, искаш да дойдеш на партито. Питаш дали има свободни места. Нямаш дори профилна снимка. Аз откъде да си добия представа, аджаба, що за човек си ти? Яко те поканя на партито. Дори да дадеш 1000 лева. Дори да дадеш 5000 лева. Дали ще се впишеш във вайба в партито? Откъде да разбера? Не, връщам си с думите назад. Той ще кажеш да се ти бивши, които не са на яхта в момента. Да, можеш да си ти? Не. Не, ще да си бурва. Очаквам да направиш тогава по-готин купон с по-скъп алкохол и повече хора и по-голяма яхта. Що много ти знае устата. Но мисля, че е време да пристъпим към финал боса Добрин Данев, Форекс трейдера. Но преди да се научим как да правим пари от Форекс, трябва да разберем той как се е научил първо. Как запали по търговията на финансовите пазари? Имаше едно момче, ние с него сме в един град, имаше едно кафенце, в Стара Загора, Ропонги се казва. И всеки път, защото беше ново заведение, знаете как е, ново заведение, дайте да ходим, дайте да пием кафенце там. И всеки път като ходим да пием по някоя количка, някой кафе, да се видим с приятели, виждах този определен човек, абсолютно всеки път на отделна маса с наргиле в ръка, с чартовете. Аз тогава не знам това чартове ли са, какво са. Викам, то с какви неща прави на компютър, беше много интересно. И с малко повече наглост, успях да се запознава с него и реално му викам, добре бе, човек, кажи ми какво да направя, за да се случат нещата. И той ми каза, 2 години готов ли си да жертваш? И аз викам, готов, не готов. Ти взех, че жертваш 4. Брат, то ще много малко остана да минем, то фъндет акаунт умрял. Как така, бе, брат? Аз вчера пуснах един сел, да удари голтайм, хайде. Кого? Това е най-големия мразител на 9 до 5. Hey, kid, you alright? I don't know, Mac. I don't think I didn't come all this way to see you quit. Guys, you're here. Бебче, я кажи, как му доведи в Дубай? Как бе? Следвам твоите сделки в Телеграм. Я да видим. Майко. $180,000, това за колко време? Боже. Това е най-богатия човек в България и има цялото свободно време на света. По цял ден пуска клипове и никога не е ранаутва от контент. А и постоянно го канят в най-престижния подкаст в България. Трите най-добри съвета, които той ти е дал. О, да, разбира се. Задължително да не се говори за суми, които са под 6 цифри. Аз преди му казах, исках да правя примерно 50-60 хиляди преди да ги правя на месец. И да, всеки път, когато ходи в Дубай, което е за максимум ден, наема по една кола и снима към 350 хиляди клипа с нея. И да си наемеш кола в Дубай, всъщност не е скъпо въобще. Особено като ги делиш с още 15 човека. Той ми вика, ти лут ли си, бе? Все тия смешни цифри. Вика, трябва да гледаш много по-нагоре. По този начин се лимитираш. Един от съвети му бяха да гледам малко по-нагоре. Да не си слагам лимитации, да мога и да вярвам в себе си, че мога да го направя. Второто нещо, което ми каза е, че той даже ми направи забележка. Лоши компании, неправилни хора. Той просто ги прочита като книга и ми е казал, този не е твой човек, този не е твой човек и за всеки един се е оказал прав. И просто неговите думи са, събере се с правилни хора. Петия съвет, знаеш кое, да слушам него. Поне за разлика от предишния, той не се снима с толкова много жени. Поне вече спря, защото тази малко го прецака. Кажи сега смисъл. Какво се случва? Какво е станало? Иска да ти кажа цялата истина. Клипа го качва и той си гърми. Защото има какво? Има ламбо, има кити и някакъв дет снима и се прави на олигофрен. Какво ще трябва повече? Това направо е трилогията на гърмежа.
Не, разбирам да съм злепоставил момичето по някакъв начин. Да съм казал, тази съм ме правил еди какво си. Тази съм се държал по еди какъв си начин. Да съм ме псувал, да съм ме държал някъде. Беше някаква закачка. Не, виж, идеята беше, че ние като отидахме в Дубай, ние се ползвахме малко като снимачен продукт. В едната кола, в другата. Нали, аз нищо лошо нямам към момичето, снимали сме контент, нито съм казал някъде, че съм ми платил почивката, нито съм казал някъде, че съм спал с нея. Нали ти казвам, тя просто мисля, че се напрегна толкова много на това нещо, защото ме помоли 10 пъти да го изтрия. Ама той гърмеше много, аз викам, няма да изтрия. Евала пич, току-що си призна, че всичко в видеята ти е фейк. А и преди да приключим, искам да ви покажа ето този клип за последно. Езве, току-що ни направих милионери, хора. Brother, what do you do for a living? Selling courses. И тъй като аз не съм толкова богат колкото тях, ако видеото ви е харесало, оставете лайк и се абонирайте за канала, това ще ме направи достатъчно щастлив, така че благодаря ви, хора, и ще се видим следващия път. Selling courses.